Предлага се на територията на Разград контейнерите за битови отпадъци, разположени в 33 района, които са точно определени да се събират и извозват ежедневно. Във всички останали райони, частотата на сметосъбиране ще бъде през ден 182 пъти годишно, а в хотелските зони на Пчелина 3 пъти седмично или 156 пъти годишно. Селата са разделени на групи, като за всяка се предлага определена частота за събиране и извозване на отпадъците. За някои от селата това ще става в зависимост от сезона. В момента тече закона установения срок, в който заинтересованите лица в производството по издаване на общия административен акт могат да участват чрез предложения и възражения по темата.